Понякога ни се иска да изтрием миналото и да заживеем на чисто. Но доколко това е възможно, не е ли много трудно упражнение за ума? Героинята от книгата 100% парченца от мен» Джина Белами ще се опита да изчисти негативните мисли и случки в живота си и да се запази само сто неща от предишният нещастен живот, които обаче се я радвали и продължават да я радват. Има рецепта за това. Първо да се спре, да си даде време и да преосмисли. Второ, да се запознае с себе си и в това, което се е превърнала. И трето, да се приеме като изчисти лошотията в себе си. Какво се крие в нейните спомени? Кои са нейните близки и любими хора? Романът «Сто парченца от мен» е една история за решенията в живота, които взимаме, за силата на духа, за това да виждаме смисъла, за да сме будни и най-вече да намираме във всяко нещо любовта.